Здравейте, добре дошли в новия ни влог. В този влог ще видите нашето пътуване и престоя ни в хотел 5 елемента в Сапарева баня. Това ни е коледния подарък от майка ми и баща му на Сашо, който ви бяхме показали. Виж надясно, да. Перникулата. Както бяхте видяли в коледния ни влог, където Сашо отвори писънцето и пише, че ще ходим на почивка. Тук сме надясно. В хотел 5 елемента, така че този влог ще ви покажем там какво ще правим и дали ни е харесал хотела, защото ще ходим за първи път. Мисля, че е това. Спирам. За първи път ще ходим. Войчо му е ходил на Сашо 2 пъти и каза, че... Два пъти на ти Войчо ти си ходили. И каза, че е много хубав, водата е много топла. От всички хотели, където са били, там е най-топлата вода. Принципно казва, че в Сапарева баня са много добри хотелите, тъй като там е минерална водата и Хисаря също. Сапарева баня. Ходили сме на фирменото ми парти една година, но не в такъв хотел и бяхме в къщичка за гости. Но и там беше също много приятно. Така че ще го видим сега този хотел, ще си дадем мнението накрая за храна, за обслужване, за спа. И горе-долу му е това. Сега компанията ще бъде... Ние сме сами, защото Алекс вече най-вероятно е там. Басейна, така се разбрахме. Викам, тати, ви кога ще дойдете? Аз викам, идваме, вие отивате, влизате в басейна и ние идваме. Се чакаме в басейна, тати. Да, тъй като той пътува сега с баба си и дядо си и ние ще отидем там. Също и сестра му на Саша ще дойдат с децата, така че това е цялата компания. Охшека това задръствата ли? Ама е такова. Камиони. Нещо ми се в душите. Това ще е компанията, така че очаквайте кадри от басейни, от вечери, горе-долу това. Цяло от хотела. От хотела, да. Това от нас за сега ще се включиме по-късно. Някъде на по-път, къде ще спрем да хапнем, защото не сме обядвали, часът е... отива към 2. Така че, чао за сега. Ние оправихме колата. Вече е горе-долу рано, надявам се. Но проблема с вратата си е наличен. Сутринта като затръгвахме и колата така ни посрещна. Ние сме готови, сега качваме нещата и тръгваме. Хайде се включиме от пътя. Само тръгнем от тук. Ние се отбихме до Макдоналдс и сега чакаме да стане поръчката. Вижте, чакаме номер 13. Не мога да зазумна, защото сме с GoPro, но сега сте дали 6 и 7. Така че има още няколко номера преди нас, а вече умираме от глад. Така че ви покажем какво сме си взели след малко. Какво ще кажеш за рецепцията? Една от най-добрите, където съм виждал. Много хубаво се направи. Да, рецепцията беше много хубава. Отстрани беше и ресторанта. Аз. 400 или коя бях? Чакай сега. И 13. Ние сме тук. Ето тук. Мама да не е казала нещо за Криси, затова да се ми сложим кишето.
А, не. А, дали всички сме на един етаж? Да бе, една до други сме. Колкото? 613? Не сме, чакай малко, 13, а това е Не, че е 12. там. Не, това е. Хайде сега и тук съм, Зори. Тук. Турист, какво така? Може да направиш рум-тур. Рум-тур с Зори. Заповядайте. Кошарката е тук, само Алекс го няма. Много приятно мириш, А, да. като за начало. Доста симпатично. Ей, има изглед към главната улица, от която дойдохме. И неговата хубаво и банята. На си хладилник, телевизор е голям. Имаме чаши за вино. Нямаме вино. Дай там, може да има някакъв магазинче. Магазинче ли е това? Да, бе. То сме си в града, не е отделен. Чашата е много хубава обаче. Да. Шква. Кана за вода. Да. Хайде да видим и банята. Ей, карпите са им тия, които много симпатично. Сиво навсякъде с дърво вече го правят повечето хотели на това залагат. Стилно, малко, ама е идеално. Виж, тук има да седнеш. Каза ли столчета много хубаво? Тук. Да. И там хотела. И отвънка има много хубаво. Ти показа ли отвън? Да. Терас. Тя е много широка даже тераста. Да. До вечер Алекс, като заспи, мога да излезе навън. Да. То сега и топло, 8 градуса беше. Там има аптека, има магазинче. Има аптека за Зори, тя обича. Аз съм си изяла и съм се подготвила. Може да отидеш до магазинчето. Тук ли? да си пия кафето сутрин. Ми ти? Добре, хайде. Виж, сади с халати на Алекс. Така Да. че това от нас сега се преобличаме и отиваме долу в спата. Най-вероятно те са долу. Да. Така че ще се включим оттам. Чао за сега. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic. 2 hours later. Two hours later.
next day. Ма насочи го не, така да го плачеш. Насочи го на някакво. Не писа, защото активираш разрешението. се досещате, че радиоактивният костюм е ужасна идея. Здравей. Здравей. Как си? Ама говори нещо, каза, какво снимаш. Ето я мам. Кажи добро утро. Кажи добро утро, къде ще ходиш сега? После всеки елементи трябва да се използват документ костюм, достоен за женското. Покажи къде е спинка ти. Кроенето се прави от компютърно управлявано острие. Там ли спинка? Той излязва Покажи от долу. идеални по размер части. После опит Ще да ходиш. Чакай си нещо стана. Не, нищо. Просто цъкни отпред, долу. Но за да бъдат шевовете достатъчно здрави за големите роли, се прошиват допълнително. Ето имам разставане. Какво това е банята ли? Как ти? Айде да снимаме, да се обличаме. Да си камерата, да се обличаме, да ходим да папаме. Воля ли? Отгоре се гаси, като натиснеш копчето. Какво? Като натиснеш копчето и ще го изгасиш. Отгоре. Да, искам направо. Изгаси го. Натисни. Кой ти оба обувките? Бързо казай. Мама, А защо не си ги оба сам? не знам. Айде, давай, отваряй вратата, тати, да тръгваме. Браво. Картата Ти взе ли? лъжи. Лъжи. Ама искам да го държиш равно, тати. Я пусни. То се ще го дам. Картата си е Да, взела. вземи. Ние сме на линия и отиваме към ресторанчето за закуска. Малко по-тъмно. Тук с асансьорите разлихме на Алекс. И виж там по-нататък как се вижда Алекс. Много ли си гладен? Къде ще се отвори? Казвам бързо влизай. Тук ли? Натискай. Чакай, не знам къде сме. На партнер. Да. Тати, вече ти ще ни возиш с ръка. Държиш Така ли ще влезнеш в ресторанта? Да. Искаш ли така да направим? Пусни. Хоп. Така. Сега държиш здраво. Ето тук. Така. Хоп. Лепна. Лепна ти я дай. Дай. Аз мога. Мога. После ще. Айде. Айде. С ябълко. Боби, какво правиш? Къде си седнали? Добре, направо ли? А, на различни? За да се катерим пак. Добро утро. Ще мет върху. Ние тук сме.
Дори това порцията на Алекс е. Това беше половината му порция. Той седеше до нас и изведнъж се казва, взе си чин и казва, стигна седна при баба и дядо. И вижте го сега къде е. Изведнъж реши, че ще отиде. Да, взе си чинийката и отиде. Нищо, нека се наяде. Ние закусваме и сега каква е програмата? Отиваме на спата. Да, може да отскочим до там, до магазинчето. Ей сега само да минат едни хора, ще ви покажем до вечера къде ще сме. Ето е там. То надали ще се види. Дъното, да огледа. В дъното вика. Да, в дъното на прозореца. Дълго такова, ще изглежда, че ще е яко. И другото си с баба и дядо. На почивка. Добре, хайде включваме. Хайде, чао, после ще се включим в басейна. Да ви покажем спата. 2 hours later. Халата си забравих. Тази е. Алекс, къде влизаш? Не те чувам. Какво? Тук е полезно за костите. За костите ли е полезно? Ти тук ли ще седиш малко? Да. Добре. Ти в коя сауна си? Как се казва? Инфрачервена. Затова има червено до теб, нали? Да, не го пепечеш се. А тук на пари и тук на пари. Добре. И тук? А тук пари и тук не пари. И ти не пипаш, Тук нали? не пари и тук не пари, а горе пари. Добре. А полезна ли е? Да. Дали е полезно? Тази сауна дали е полезна? Е това ли? Сауната. Това цялото се нарича сауна. Нали каза, че е полезна за костите? Това ли? Да. А това ли цялото ли? Цялото се нарича сауна. Да. Разбра ли? Да. А видя ли къде има водичка, къде капе? Да. Харесва ли ти? Да ти изкажи някъде друго. Не, нека да го поседи. Тук, защото е полезно. Айде, кажи чао, ще се включим от басейна. Ще се изключи от басейна. Дай да ти го вземе. Ей, кай! Не. Алекс, какво правиш? А? Ще се пускаш ли? Айде, пусни се. Чакай баткото да мине, после ти се пусни. Я отиди да... Алекс, ходи да се пуснеш да те снимам, айде. Пусни се на парзалката. Добре, ще те снимам оттам, айде. Айде, Алекс. Айде, ако не в София, в Малгата. Айде, Алекс, спускай се. Алекс, пусни се. Не иска да се пуска. Здравейте! Ние бяхме на спато след закуска и сега вече часът е 12:10 и е време Алекс да обядва. Крис и Боби, братовчетите му те, защото всички са свикнали да обядват по това време. Нали, ходят на училище на детска. Те сега отиваме на обяд тук в някакво заведение. Планичище, мисля, че се казва. Ще ви го покажа отвън как е. Той е точно срещу хотела. Сега ще ви покажем и вътре как е и какво ще обядваме. И ще ви кажем дали е вкусно, какви са цените и така. Така че останете с нас. 5 minutes later.
5 minutes later. Боби, големия племенник, си поръча пица Маргарита. Тя се забави, но пък изглеждаше много хубава. Не я пробвах, но изглеждаше наистина тестото отгоре, всичко беше много хубаво. Поне така изглеждаше, казаха, че е много вкусна. Те ядоха. Малкият племенник си поръча пържени картофи с кюфтета. Там няма какво да сбъркаш. Изглеждаше много сочни и вкусни. Сестра му на Сашо си поръча Цезар, който изглеждаше наистина много добра. Картони, пилешко, сос. Всичко изглеждаше много вкусно. Като цяло сме много доволни от ресторанта. Бихме го посетили, ако сме тук наоколо пак или пак да дойдем в този хотел. На обяд пак бихме посетили ресторанта, защото станахме много доволни. Всичките и толкова много неща поръчахме и ядохме, че накрая платихме в лева. Беше 100 лева, 97 лева, което е без пари наистина. Дропчетата бяха 11 и нещо и те наистина се неяж. Даже аз накрая ми стана тежко. Викам на Сашо да пробва, нали? Аз не пробвах пилешката супа, но Сашо каза, че е много била вкусна. Изглеждаше доста така обилна. Тук нещо звъни. Кажи. С чушки, домат, морков, всичко как си трябва. Пилешко месо. Изглеждаше на външен вид много добра. Не я пробвах. Аз не съм привърженик на пилешката супа, ами на шкембето. Какво? При Алекс нещо мрънкано иска. Взимаш другата карта и слизаш долу. Не, Нашко, аз направо се провика. Ти слизаш долу, аз ще дойда после. Добре, взимам картата надолу. Да. Тъй като Алекс сега отива да спи долу при дядо му, защото и той ще спи на обяд. Обаче нещо мрънка и сега ще ходи само да го приспи и ще ходим долу в спато. Така че може би ще се включим оттам да ви покажем още неща. Нищо, че аз ви показах. 5 minutes later. Дойдохме в спато, само че отстрани до спато е фитнеса, така че може да видите какво има. Не са много неща, но са компактни, така че има пътека, което пак може. Едно кардио, колело има, за коремни преси, гирички, така че е хубаво. Was real then. 2 hours later. Здравейте, включвам се горе от стаята. Изкъпах се. Алекс и Сашо също, но те слезнаха долу в детския кът. Защото аз трябваше да се гримирам, да си дооправям коса. И за да не седат да ме чакат, решиха да слезнат долу в детския кът, защото има време до вечера. Това така ще бъда днес. С едни бежеви кецове тук. С тези мисля да хода. И е така с боди е това, бяло. И с черен панталон. Много не се вижда, защото съм в банята, но аз си го сложих да не ми е хладно, но най-вероятно ще ми е топло, така че ще го сваля. Така ми изхода съм днес. Ще ходим сега да видим каква ще бъде вечерата. Вчера ви показах, така че сега ще ви покажа и от тази вечер. Така че останете с нас. Същото, сега сме в средата на видеото. Напомням ви да се абонирате, да харесате, ако това видео ви е харесало, ако не. Да коментирате дали сте били в хотел 5 елемента и дали ви е харесало. А ние на края на видеото ще оставим коментар какво ни е харесало и какво не. Така че очаквам вашите коментари да ги видя и да се абонирате, защото предстоят още много почивки, нови влогове, така че интересни неща ви очакват, така че останете с нас. Останете с нас до края на видеото, за да видите още интересни неща. Така че чао за сега!
5 minutes later. Остави да малко да се разкисне. Алекше, мина ли коремчето, тати? Мина ли корем? Да. Кажи всичко окей. Я кажи какви хапчета му даде толкова. Не съм му дала хапчета. Той отиде до туалетната рулетина му и си взе десерта. Сега отиваме ли при Боби и Криси? Ей, ще ти степвам камера! Камера ще ти степвам! Ей, камера ще ти степвам! Ела да намерим котката. Тупце по тупце. Дай, ще ти степвам! Ще караме се! Ще степвам, Айде бе! пие вода. Не, леко. Айде жабуркай. Имаш още по жабури. Така. Е така. Това не знам на кого се на. А къде е на Алекс случай? Абе! Алекс, не забравихме свичера. Как ще е без свичер? Ето го зад Ето мама. го! Я виж ме. Айде, да не се Айде си избачи. взимай си това. Самолета. Самолета си вземи. Бавно, славно да си ходим. Зори проверявам аз. Всичко дали сме си взели. Чакаме. малко, Как се заредили пак? малко макарони. Не, стигаме. Можете? А коремчето? Не ме боли. Не. Ами пак ще ходим. Виното си забрави. Ами да, дай. Сега се сетих. Бързо. Те няма да се вият. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the sea is here and all you run and walk alone. I walk alone. Хай, ние ще се сключиме след малко. Top trend, dog. I can't lie. 5 minutes later. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩。一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。天使，你是我的 queen， 你是我的月亮，你是我的谜，像是被猎手让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。Let's go。Trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩。一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。天使，你是我的 queen， 你是我的月亮，你是我的谜，像是被猎手让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。Let's go。Good morning, good
напуснахме хотела, защото часът е 11:30, даже вече 12 без 15, освобождаването е до 12. Освободихме стаята, оставихме багажа там в паркинга, там е колата и сега отиваме ето там отсреща, където и вчера ви показахме, че обядвахме. Ще ходим да хапнем там за обяд и тръгваме за София. Алекс се надяваме да спи през пътя. Колко пътя е 1 час, нали, до София, но все пак да поспи колкото може. И трябва да оправим багаж, куфари, неща, перални, да гладим горе-долу. Това е графика за днес след почивката. Да сготвя нещо, защото утре сме на работа. Сега ще ви покажа ресторанта отвън, защото вчера забравих. The next day. Аз си поръчах за мен една салатка. Цезара, на Алекс една пилешка супа. Ето, Алекс. Да, тук за него. Да, благодаря ви. Мерси. Не, само една пилешка и една Цезар и една кола. Направи сметката, ако може. Добре, това е шкембе. Чакай, че е топличко. Добре. Я да видим каква е. Сега ти отидат при колата, сега ще ходим да го видим. Нали? Айде да папкаме, че ни чака път. Виж каква е. Ще я пробвам да видя. Оставяме, защото малко се разстрои. 5 minutes later. Здравейте, включваме се да изкажем мнение за хотела в 5 елемента. Много ни хареса, храната беше много вкусна, имаше изобилие, можеше да се избираме от всичко. Месо, риба, морски неща с нали, зеленчуци и гарнитури. Мисля, че даже едната вечер имаше и суши, ако не се бъркам. Беше чисто, в Пато беше много приятно, всичките басейни бяха много топли. Единствено там минус, нали, че е прекалено топло, нямаше басейн, който да влезнеш и така да се разхладиш, но най-вероятно е толкова топло, защото не е тази дете. Аз се замисля с хотела как бяха басейн. Че нали, извира от там водата и нали, така го вкарвам в хотела. И забележи, ето цяла пътица. И единствено това, че много бяха горещи басейните, но пък видяхме различно спа, защото влизаш в едни басейни, които са много горещи. И там бяха, тук може би трябваше да се качиш, Сашо. Сашо, това е Целопица. Ще вече да тиш към София. Но тук ще стигна. Чакайте, че малко се разсеях. Влизаш и бяха ни казали, спасителите бяха казали, че трябва да седим в басейните 2-3 минути, не повече. Нали? Тези специално, където са много горещите, където са сини камъни. Аз съм ви ги показала по-рано в видеото. С големия басейн, да, и да. Спасителя каза, че може да се седи максимум 3-4 минути, а за деца даже е забранено, защото е много висока температурата и не е полезно. Но като цяло от хотела сме много доволни, пак бихме го посетили, защото и храната, и обстановката, там и музиката, нали, вечерта, където видяхте в влога с музикант, където свираше много приятно. Беше много релаксиращо такова. Почиващо. Отпускаш се и забравяш за всичко.
не мога да мисля, като набия спирачки. Какво да не набивам, погледни ги пак. От хотела сме много доволни Целият път едно и също. и бихме го посетили. Така че ако не сте ходили, отидете в хотел 5 елемента, няма да съжалявате. И харесайте това видео, коментирайте дали сте били и ако не сте били, дали бихте го посетили.